И какво става, хора? Вие сте с ванката ProGamer 593 и днес ще играем Assassin's Creed 4 Black Flag. Аз вече съм минал почти цялата игра, но ще започнем с нова. Как да се казваме? Така ще се казваме, че не ми се сега. Или да се казваме ванката ProGamer. Това ще бъде. Добре. Вече няма тази бяла точка, за която ви говорих в предишните клипове. Така да. И сега почваме. Да видим, аз много не помня началото на играта, защото съм е почнал доста време. И не знам точно какво не очаква. Не помня, не че не знам. Така, да видим. Начало. Яко. Така, да знаете, че аз знам английски, но не мога да ви превеждам субтитрите, защото още не съм го понаучил чак толкова много. И все още не знам. Да видим дали се вижда въобще. Ако не се вижда, ще гледам да направя нещо. Но това сме ние, така. Аз съм забрал контролите на играта, пък съм почнал да играя. Боже, така се тича, добре. Опа, ударни светкавици. Така, че сега как се взима шокомилото. Боже. Така сега трябва да ги стреляме. Тук ни дават туториали. Така, добре. Добре. Аз едно по-трасна. Ако видяхте какви светкавици, ако видяхте само какви светкавици. Този за малко да го повалим между другото. Сега се вземаме с този. Този даже го бихме. Сега ще вземем с този, той ще го направи. Даже така този да го разбием. Не. Ще блъсна, брат. Не. Ще блъсна, бе. Добре, няма. Така. Бум, бич. Get out my way. Какво беше тази светкавица, брат? Майко. То вече го нокаутирахме. Пража, брат. Не дей с лошо. Моля се, не дей. Ще ми убиеш кола, ръбчето ще чуем какво ще правим после. Айде! Сега какво трябва да направим? Не го ли го убихме, брат? Много живее толкова. Сайде да не го убиваме вече. Това е нещо. Така. Топа мина. Не знам, може би вече следващия клип вече и гарите ще се чуват. Не знам, може би. Ще видим, може да... Така, ще минем една-две мисии, за да... Така че обърках копчетата. What's right? Така, аре, аз натискам да се скипне, то нищо не се... Добре. Но какво да се прави? Добре, започвам. Да видим. Не може ли да го скипнем по някакъв начин нещо? Някакси. Скипвай. Скип ти казах, бе. Казах ти скип, бе. Скип. Не. Или джойстика ми нещо не работи, или... Приятелка ти. Бих искал нещо много пошедко. Само да ви кажа, хора, че не знам по-точно кога ще има клипове. Няма да има определен график, понеже сега имаме матури
Аз съм в 4-ти клас. И не знам кога ще му успея. Но може би утре ще има малко някакъв клип. Сега къде трябва да отидем. Кое беше ел? Това ли е ел? Това е. Ти ако решиш да попълваш бързичко, ще бъде добре, ама нищо не. Вече го научих пак е. О, добре, вече стигнахме до островчето. Първата мисия беше доста объркваща, между другото. Сега не спомня точно какво се правеше, но имаше нещо, което беше доста трудно. Не става. Аре бе, брат. Скипни се, даже ето ще ви покажа, ето глед. Нищо не става. Айде де. Тъпотията е на макс. Хора, само да ви кажа, ще спра за малко клипа на пауза, за да пусна звука на играта, понеже е малко тъпо. Здравейте хора, вече махнах слушалките и вече ще се чува. Не се само да го увелича малко. Да се чувам аз все пак. Не може. Няма нищо. Празни надежди. Не. Напрежение. Assassin's Creed, тук има малко нецензура. Ей, то си първи пистолета, гахти наглеца. И сега с какво трябваше да направя? Трябваше то сега да го гоня май. Нали? Да. То сега трябва да го Find the assassin. Моето това го съм вече. Извинете за страничния шум, но това е малката ми сестричка. Тя все още е бебенце и плаче. Така че лошо. Но нищо, тя е сладичка. Така че... Не бе, брат. Какво правиш? Какво правиш? Сега къде е тос? Къде е тос малък? Айде да не чувам, че да бъдат малки деца. Аре да, брат, дай тъпа работа. Ти не можеш да се покатим и ще това боже. Сега ако и на това не можеш да се покатим, ще призная. Мисля, че една така би трябвало. Не знам. Сега на къде трябва да ходим? Трябва да се качим на това горното по някакъв начин. Но въпросът е как. Така. Добре бе. Така. Айде, джъмп. Тук сега ще успеш ли? Асасинчето ми то. Така. Сега от тук. Така, нагоре. Добре, момче. Какво правиш, идиот? Така. Може би това ще бъде този... за миг си помислих, че паднах. Сега на къде? Ако някой може да ми каже. Сещам се, че наистина на първата мисия беше. Трябваше да се кача на това нещо. Но нищо да е. Така. Сега тук, ако се метна някъде, дали ще умра? Не, аз ще падна в семето. I believe I can fly.
И сега накъде? О, намерихме го. Бързо. Тичай. Не така, брат. Така. Не. Тъпа работа. Така. Сега това май продължи нагоре. Ще минем тази мисия и това ще бъде за този клип. След като минем мисията за защото ще стане много дълъг. Сега ще хвана тебе, я не ми се прави на голямата работа. Така. Така, юпиш ми бъде. What are you doing, bro? Я, то се къде е? Тъпа работа. Просто няма на къде. Тъпа работа. Нали? И аз така мисля. Аз вече го изгубих съвсем тук. Няма смисъл. Гелигани. Ще ви такова ми гелиганите ще ви такова. Сега накъде? Накъде? Трябва да отидем там. Ето, то било много просто, бе. Аз се мъча половин ден. Ох, не. Няма така. Не е с лошо. Сега как ще ти намалим да кажем проблем. Опа, малко на център. Да ви искам. Не се усетих. Извинете за това. Така. Бързо бе, брат. Аз така. Сега къде си? Сега ще направя watch out. Я аркел. Представете ли си да му направя някой аркел? Между другото, ще има и кетч. Не знам точно името на играта, ама Аре бе, ело ми тука бе. Ело ми бе, тук. И то как ме наръга гадно мазно. Бързо, би. То го направихме на пастет. Само като лега на нея. Правихме едно кюфте. Така, сега какво ще се случи? Ще спра клипа на пауза за това, за да не бавим времето. Добре, хора, ето ни тук вече сме. Мисля това да бъде за края на този клип. Всъщност не знам. Какво се правише. Там имаше някакви хора за убиване. Може ако има време да ги убием набързо. И къде ся? Къде ся тя? Тук да направим ли watch out на водата? Ето ги! Ако искате да направим още един кил или това да се запази за втората част. Опа! Хора, това ще бъде за този клип. Аз бях Ванката ProGamer 593. Ако ви е харесало клипчето, моля дайте палец нагоре, абонирайте се за още клипове и споделяйте с приятели. И това бях аз, Ванката ProGamer 593 и довиждане!